Историята на Земята дава редица примери за това какво може да се обърка. Отидем ли на Марс, по-добре да няма изненади. И си мислиш, че командваш? Всяко действие има противодействие. В колонията Лакрум е плъзнала зараза. Не излизай навън! Май имаме проблем. Какво се случва с бебето ми? Марс, в неделя от 21.55 по National Geographic.